kto mi przedstawia? Studio DJ Vanko Grabania! Duyduğum her seste
Ocan ki sevdası sonsuzumdur. Aldığım her nefeste son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi I'm not afraid to die.
Bastır. Bastır bir bit kesi onu da oy. Thank you.
나가. 아니 문화가 Thank you.
özellikle Poliçka Originalo. Zayı zayı çok. Aynı. Yes, I'm gonna take a time.
bitka je kolat zapustio, ja? Što? E, tamo, na čarobu dušo, doći kolata
Ирак. Всичките, всичките, само мафиоте, само... Hayranlaştım Balkan'a.
Thank you.
Başkasıyla görürsem
Thank you.
са живи и здрави. Една завивка за спалня с лъвки за възглавници. Още има. Комплект за баня за младоженика и за булката. Браво, да са живи и здрави. Едно зимно одеяло за студените зимни нощи в България или в Белгия. В Белгия, ама е по-студено. Един хубав килим с хубава шарка. Още килимчета има, гледам. Те малки килимчета. Браво, да си ги ползват със здраве. Това са завивки за дивани, за спалня. Още един хубав килим. За квартирата в Белгия всичко там заминава. Тук не може да се спи. Комплект чаршафи. Браво, да си ги ползват със здраве. И продължава бабата. И 200 евро подарява, разбира се. Айде, момчета! Ели хубав ключек за бабата!
къде ще снимам, желая да го снимам. Силвиан и неговото семейство подариха 150 лева за младоженците. Да са живи и здрави, пожелавам. Много... Така, Мусе, ага казва неговите хора тук на дансинга. Айде, цялата фамилия на Мусе, ага тук на дансинга. Всичките без изключение. Аника чека да продължава с Америка чека. Така, само 150 до тук. Продължавай. Айде, Рехо.
Не знаю. Той знаю. Веха знаю.
Thank you.
Така. Давай също. Кръстника и кръстницата. 500
што само до жениците нека да се живи и здрави. Хајде, девјатка да продолжава. I'm not afraid.